Темата на дискусията бе доброволчеството, а методът световното кафене е начин за свободно изразяване на мнение. Участниците в дискусията бяха разделени на 5 групи, всяка от които имаше свой домакин-модератор. В рамките на 10 минути групите трябваше да разискват даден въпрос, а модераторът да записва мненията и решенията им. След изтичането на времето, на ротационен принцип групите разменяха местата си. Участниците бяха приветствани от секретаря на читалището Любомир Илиев. На днешната дискусия, която организираме на тема доброволчеството, това е втората дискусия от поредицата дискусионни срещи по метода на световното кафене. Радвам се да ви посрещна в читалище Цвят за пореден път и да представя днешните участници. В дискусията ще участват ученици от средно училище Свети Свети Кирил и Методий с госпожа Албена Шишкова, ученици от професионална гимназия Михалаки Георгиев с госпожа Цецка Александрова, група ученици от гимназията с преподаване на чужди езици Йордан Радичков, водени от госпожа Нели Ничева. Също така имаме група ученици от математическа гимназия, водена от госпожа Ваня Минева. Всяка дискусионна група ще има домакин. Домакините на групи са Александър Русев от телевизия Видин, госпожа Силвия Ставрева от Центъра за кариерно ориентиране, госпожа Изабела Борисова от Българско национално радио, радио Видин, госпожа Веселка Димитрова, председател на Общинския съвет по наркотични вещества и госпожа Йоанна Горанова, богослов от Видинска света митрополия. Всички участници в дискусията разсъждаваха и даваха своите отговори на ключови въпроси, като трябва ли доброволецът да има ценностна нагласа и мотивация, какви умения трябва да притежава доброволецът, какво е мястото на доброволния труд в днешната икономическа среда, доброволчеството може ли да промени средата, в която живеем и добродетел ли е доброволчеството. След края на дискусиите, всеки от модераторите представи накратко мненията на групата си, а експертен анализ по темата направи Галина Йорданова от Българския червен кръст във Видин. Всички изказани мнения ще бъдат обобщени и предоставени на институции и организации, които имат отношение по темата за доброволчеството.